Хайде! Готово ли? Готово. Рожден ден на застава Спартак. Днес на двамата на славната Спартак събрали са се стари граничари пак. Лъчо заредила е масите отрано, чака да се върне мало и голямо. Челенката набира от Владово дере, бързо към заставата да се прибере. Харик па отвънка бичи часови, скарата наглежда да не изгори. Всички се подготвят за празничния ден, днес ефрейтор Стефчев празнува рожден ден. Волка, приятелю, жив и здрав бъди, в живота, братко, взе така върви. Да ти върви. Да ти върви? Да. Том, доле. А тези скромни строфи, подарък от мен за теб, ефрейтор Стефчев, за твоя рожден ден. Браво! Браво! Браво на Стефчев! На Стефчев и на кой е автора? Валдес. Валдес е автор. А кой е Валдес? Валдес идва. Кой? Валдес идва. Той е много такова на тази тема. На ти ли е? Чакай, къде толкова бързо ги навежма? Остана. Къде отиде ти? Нали тук се въртеш това? Да, оттам. Не, да сега ги маркираш. Скарата го пишат там. Той го уме часовина скара. Хайде се, къде отиваш? Надолу нямаш повече. Няма, ето. Да отидем нагоре. Още ли нагоре, Оди? Ето, честит рожден ден на елитния ефрейтор. Вау! Честит рожден ден ефрейтор Стефчев. Абе, нямам ли си име, бе? Той е ефрейтор. Кой бе, нали? Ти си вързан с ефрейтор, бе, брачи. Але, бе. Не така, не така. Бе, следи си стрелката. Ето е стрелката. Ето ти още не го искаш, нали? Чакай, ето тук ще го отидиме. Ето. Не. Супер ми е, да. Ей, бе, какво, приятел?